Гледай кой е, брат. Гледай, това там го фани. Им планина, брат, им море. Им планина, им море, вижте какво става въпрос. Само вижда какво смеят. Са от тебе на плаж. Да. На плаж ще отива. Гледай кой е, брат, не гледай само пак красота. Замахвай си банските. Ще пак красота. Замахвай си Ево там банските. там виж къде е това, където Гледай на плаж. Тук спрехме. Ние тук спрехме. Ето една дъска. Имаме да момчето да провери колата, нещо трака. Ето е фрика тук, брат. Excuse me. Хани там да е на него да махаме. Капни малко. Да капнем. Ето тук сме с Славчо. Много хубав залив. Просто много прекрасно. Минахме през толкова премежия, бури, снег, дъжд и сега спрехме тук на това място. Мишионери, бе, мишионери. Много красиво, наистина. Мисионери. Избразнахме. Давайте, давайте. Къде от Въртян има нищо? Аз скрия да видите. Спомнях. Ачо, ела виж кой има.